Много ми е приятно да кажа добре дошли на моите гости. Павел Якимов, председател на Българската асоциация за запазване на грабливите птици, и Пламен Тенев, неин член, както и на Тююк и Юрта. Повода, по който те поканих, обаче е тъжен. Малко след излучването на нашето предаване, което предизвика голям интерес сред много хора, застреляха един сокол. Знам, че е неприятно да те върна към тази тема, но как се случи? Вие сте били свидетели с Анани на... Да, първо, добре заварили. Благодаря ти за поведен път, че така си съпричастна към проблемите на ситуацията и на фишите птици. Поводът наистина е много неприятен и така цялата асоциация го изживява много трагично, защото все пак това е своего рода член на нашата общност, макар и пернат. Бяхме с моят колега Нани, който за съжаление не успя да дойде, в момента е възпрепятстван. Бяхме на свободни полети и пуснахме пирето. Животното започва да се набира височина, да си прави тренировка. Много чудесно летеше. И в един момент започна да се отдалечава. Няма няколко километра. Впоследствие се установи, че е видяло други хора и се е приближило към тях. Нещо нормално. Те се учат да приемат. Аз до последно го наблюдах с бинокъла и някъде близо километър беше, чухме 3 изстрела и в един момент телеметрията замря. Това е въпросното устройство, с което го проследяваме. Заради терена не можахме много бързо да отидем и трябваха някъде 10-15 минути. Отидохме там. После цялата история беше крайно емоционална между самото намиране. Беше с телеметрията, почна да търси и казва тук, някъде тук трябва. И аз казах, тръгвам да го търсим. Направих 5 крачки и така случай бях човек, който беше се тросна по кола и без дихане. Няма да изпадам подробности да обясня как самият не се чувстваше. Разбрахте ли кой го е извършил и въобще как е възможно човек да стреля по една, все пак вижда се, че е сокол. Вижда се, че има звънчета. Близко е била явно. Звънците се чуват на около 300 метра. Първо, едно е как се чува звънците. Второто нещо е, че силуетът му, а ловците ги учат и тези работи, ще се забранени за останалите. Това ще да те попитам. Има ли закон, според който... Да, разбира се, има. Не само закона за лова и опазване на дивеча, закона за защита на природата, закона за биологичното разнообразие. Редица закони и самите ловци, когато полагат своите изпити, там пак едно от нещата, които изучават е това. За съжаление, в България много често по време на ловния сезон се намира смъртта си и много хищни птици. Но това е обучено животно, това са вложени средства, време, търпение, развъждане. Много отношения, всичко е вложено. Парите са най-малкото нещо. Чисто от емоционална гледна точка това е такава загуба, която почти нищо не би могло да я възстанови. Парадоксът се състои в това, че на полето, където е убито животното, моят колега и партньор Анани, той се води към тази дружинка, където стана инцидент. Той направи връзка с неговите колеги там, но се оказа, че и те самите са засичали така, имат информация хората, че на тяхната територия се браконьерства. Разбира се, ние вече сме подготвили 3 писма. Едното е към районното полицейско управление, което е там, оказа се, че е към Божуржите. Също така едно писмо до Министерството на околната среда и водите и до регионалната инспекция по опазване на околната среда и водите, които са де-факто органът, който ни контролира, който инспектира нашите клетки и така. Искрено се надявам в този случай, когато получат писмото, наистина си свършат работата. А какво очакваш от тях? Да се намери човека и да има някакво решение на този проблем. Да има някой наказан, да има някой, който наистина този път ще бъде обвинен за нещо. Защото, за съжаление, до момента ни обвиняват нас, соколарите, законните соколари ни обвиняват в какви ли не грехове, може да се каже, да, много точно. Нека да видим сега, бидейки ние закони, защото нашите птици са закони, те са с абсолютно всички законни сертификати. Нека да видим сега от другата страна, дали ще направят нещо. Нашите законотворци или хората, които ни контролират. Би било интересно да видим. В крайна сметка,
Ти как оценяваш това, че птицата има доверие на човек? Може ли да си има доверие въобще на човек? Роси, да ти кажа, в такива случаи наистина аз започвам си задавам въпроса дали наистина има смисъл да ни се доверява всяко едно живо същество или не, защото ако човек не подхожда с морал, има ли смисъл въобще да се занимава с живота? Има ли смисъл да има допир с природата? И на нас, между другото, много ни е трудно точно в този ред на мисли. Защото даже и сега, днес като минавахме с Пламен, моя колега, за да дойдем до тук, трябваше пеша да минем почти целият център. За пореден път видях любопитството в очите на хората, интересът, с който подхождат. Децата как се радват. Човек се задава такъв въпрос. Добре, има интерес от страна на хората, на обществото, обаче една група от хора са противници. Хора, които не разбират за цялата идея. И в един момент човек се задава просто добре, аз това какво правя, на правилното място ли съм, разбран ли съм. И настава такава... Юрта е много емоционална. Тя е по-друг характер от моята любимка. Да, Юрта е много по-темпераментно животно и на нея явно и влияе средата, светлината, хората около нас. Докато Туюк е по-социализирана, тя е Тя е родена за телевизионна звезда.